Здравейте хора, аз съм Дево и днес играем Eurotrack Simulator 2 Multiplayer в Eurotrack сервер. Ще тръгнем от Осло до Голдбург. Това са почти 26 км. Ще минем с сканиката. Това ми харесва с скания. Тя е почти чисто ново. Това на 1200 км. Направо само един единствен курс с нея. Мисля, че беше от Страсбург до Осло дойдох. Онзи ден. И не реших пак да поиграя. Гледайте малко скоростта, за който се извинявам, но какво да спре. Имаме 500 литра гориво. Обърках пътя. А трябваше да завием. Е малко бъркващо, защото Осло е разделено на няколко части. В смисъл самия играта е разделена на няколко части. Ще ви покажа по-късно, ако не забравя. Караме и премасур 17 тона. Добре. 17 тона вече толкова. Ще се старая да карам сравнително бързо. В смисъл, да не е чак прекалено бързо, но и да не е бавно. Между другото, ако искате да организирам конвой, само пишете в коментара. За мен няма да представлява никакъв проблем. Ето ще караме с около 110. Да, сега даже ще сложа автопилота на 110. Ще го на 109, нищо ще го направя. Скандинавия има доста тесни участъци от пътя и доста завои, затова мисля, че е разумно да се кара с малко по-ниска скорост, отколкото обикновено. Принципно в другите страни, нали, Германия и тези страни, карам с около 130, но сега ще карам по-бавно, защото все пак искам да направя този курс без никакви происшествия. Тук обаче трябва да плащаме. Дали може с карта без да спирам? Да, може.
Между другото, забравя да кажа, края на това видео ще има информация за конвой. Но аз като казах да пишете в коментарите за конвой, но ходите за друг конвой, защото той забравя да го спомена. Тук май ние няма да плащаме, да. В края на видеото ще ви дам информация. Сканите много ме кеф. Мисля, като сложи 730 конни двигател, вървят перфектно. Просто аз оттегля 25 тона в тази сканика нагоре. Мисля в един друг мой клант от Осло към Ставенгер. Там е страшен баир. Просто половината път е изкачване, другата е леко спускане и равно, сравнително равно. Не преди 25 тона си ги търпах с 90 без проблем. Докато с Volvo 750 коня там съм минавал с 20 тона беше и повече от 30 ме мърдеше. Но пред си сметка каква огромна разлика. Между другото, аз още не съм правил, но мисля да направя тест на новата Шкода. Добавиха в мултиплеера. Това Шкода ще ви я покажа в следващото видео. Направим един тест драйв. Нека няма се как покрай American Truck, която изгледа сравнително скоро и повечето хора вече играят там. Но изненадвам, защо аз исках да играя в Halo 2 сервера, а той беше пълн. Докато в Halo 3 няма толкова много хора. Не знам защо, в смисъл те го бяха сложили, после го махнаха и сега пак сте го сложили. Да видим колко километър ни остава. 5 км. Почти стигнахме, значи. Това въбъл го взех малко бързо, но не исках да спирам. Между другото, в предишното видео бях направил Good Moments with Iveco. Ако искате, мога да направя още едно. Но още една такава компилация. Само кажете. Обаче ще намалим малко.
Тук има някой. Ще го видим кой е. Време. Обичам да спирам на такива, обаче съм решил този път да спра. Тогава мисля, че отиваме при производителите на камиони Volvo. Да. Това съм бил, защото пък само съм излизал няколко пъти. Не съм излизал. Да, видях къде трябва да решат такива. Карам ремарке с Скания в завод за Volvo. После се опитам да паркирам от първа камера, пък ще видим. Паркирахме като паркирник. Изминато разстояние 263 км, изразходвано гориво почти 220 литра. Направете сметка, това е след някъде около 80-90 литра на 100 км в средно. Добре хора, това беше, надявам се да ви е харесало, ако така може да дадете палец нагоре, се абонирайте за моя YouTube канал и да споделите видео с вашите приятели. Не забравяйте, конвоят, ще да забравя, конвоят ще се проведе от Осло, до Стокхолм, като ще минем тук, нали, по този път. От тук тръгваме от пристанището, от тук, минаваме на тук, покрай Оребро, тук и Стокхолм, влизаме ето тук при гаража. Това ще бъде на 22 май, L3 сервер от 20:00. Ако имате възможност да елате, ще се радвам. И за сега, това е всичко от мен. Чао!